Хора, сега вече излизаме от Вижте какво си купих. И аз от си го Пепко. купих. Дарето си купи някакъв... Аз си го купих. Аз. Да. С мои пари. Да. Дарето си купи този чашка. Не, мама ми го купи, аз Дарето с мои пари. чухме. А пък на мен мама ми купи такова ново портмоне. Избрах си и е много яко. А сега влизаме в Диема. Хора, намерихме това, което търсихме. Всъщност аз исках обикновено с вода също така, обаче то няма. Така, хора, купихме това, което търсихме. Вчера купихме такова. Ето, това купихме. Купихме такова, само че с череча и жасмин. А днеска купихме такова. Просто вчера не го купихме, защото не знам дали ще ми хареса. А днеска вече купихме и такова и толкова се радвам. И сега се прибираме вкъщи. Най-накрая. Хора, все пак си променихме решението и решихме да си купим дюнер. Аз си избрах вегетариански дюнер, а Дарито... А сега чакаме на опашката за дюнери. Хора, вече сме в къщи и чао на всички. Дюнерче. Дара също да е дюнерче и аз също.